Позив към българите за въстание на Георги Стойков Раковски. Мили братя българи, дойде време веки и ние да съвършим тежкото его на нашите мъчители неверни турци. Що е наш живот в това безчестно робство? Не е ли сегашна тежка тягота? Я мила добрина имаме по това лютото османско владение. По-добре, братя, една сладка мало минута за свобода смърт, а не дълговечен рабски живот от тия безчеловечни турски мъки. Ставайте, братя, на оръжие, мало и голямо, за нашата мила свобода и независимост. Турското царство веке пропада. Тие са веке изгубили военни дух, тие се вдали в разслава и разкошно, тие са осиромашили и оболяли. Нямат веке сребро и злато. Тяхното число сравнително с нас е ниятожно. Тие не могат в една нужда да се средоточат на едно място значително число воинства. Пример да бъде Намерцегорската и Черногорската война. Те нищо не могат да сторят толкова време. Що стоиме, българи? За кога чакаме? Европа и цял пустен свят са разположени да съдействат за нашата свобода, но трябва ние да почнем и да покажем, че в нашите жили тече още старобългарска юнашка кръв и че мъчителите не са още съвсем изпили. Турци сами проповядат явно падение и си готвят и се от първи удар да бягат в Азия. Един всеобщи и силен удар ще реши нашата славна въдушност, като разгони и изтреби мръсни кръвници си мюсюлмани от нашите предели. Кога, братя, веки търпим безчестие, грабителства, убийства и тежки угнетения от турската зверска невярност. Ето весь Балкански полуостров огън запален. Нашите единородни и единоверни братя и съседи, храбри черногорци и сърби, всички на оръжие, праборно и победоносно вият всека требе толстия стар кръвник турчин. Може ли да бъде за нас по-добро друго благовремие от това? Никой не мисли, че свобода се добива без кръв и без скъпоценна жертва. Никой не чака от другиго да го свободи. Нашата свобода от нас зависи. Нека всеки запише дълбоко в сърцето си за свята възстопна реч, свобода или смърт. И с пламен меч да върви бойното поле под знамена на единия български лев. А ужас е силна десница нам ще помогне.